Какво привличаш без да знаеш? Това е изречението, което ми изплува днес и реших да направя един разклад общ за вас на всички на канала. Добре дошли! Добре дошли на канала Ловлитар от Cards and Rituals. Какво привличаш без да знаеш? Нещо е много прилепено, придърпващо, магнетично към вас. Човек ли е? Ситуация ли е? Някакъв избор ли е? Нека да видим. Нека да усетим енергията. Много силно го усещам. Нека да видим. Какво привличаш без да знаеш? Вау! Леле, майко! Какво става тук? Тази карта ми се въртеше в главата, защото привличането е мега силно, мега страстно, мега сексуално. Дори това е дявола хора. Хора, някой не спира да мисли за вас. Някой е буквално бладан от мисълта за вас. Само мисловно ви, така, наистина буквално ви привлича. Може да мислите за някой мъж, може да мислите за някой бивш или за човек, с когото в момента не сте, но ви е любовен интерес и този човек само с мисълта си ви кара вие да мислите за него. Може да го сънувате, може да изпитвате много странни чувства, дори в момента да сте в някаква връзка. Има човек, който само с мисълта си, като един магиосник, ви дърпа, тегли ви. Много силна кармичност, много силно сексуално привличане, много страстен, емоционален мъж. Не излизате от главата му, хора. Просто е обсебен. Обсебен е. Вау. Вау, каква енергия. Тук ми излезе краля на чашите. Това е един мъж, който все едно в него текат две енергии. Може да е много емоционален, първичен, избухлив. Сега, тук на момента искам това да се случи. В следващия момент, когато е много влюбен, потопен в отношенията, е много емоционален, много даващ, много интуитивен дори. Усеща само с мисълта си, много силно енергиен човек. Усеща с мисълта си вие от какво имате нужда. Възможно е за някой от вас да се проиграе, че това е кармичен партньор от миналото, човек с който сте били или човек с който не сте стигнали до отношения. Но емоционалната връзка, емоционалното конче стои между вас. Тук е възможно дори да става въпрос за пламъци, близнаци. Много силна енергия хванах. Просто думата привличаме, като два магнита буквално. Имаше една песен на Десислава, също като два магнита, сега ми излезе точно в главата. Можете да я чуете. Да, усещам го много силно. Притегляне. Пак казвам, тук има много хора, които гледат. Възможно е да не сте в отношения, или да сте били в отношения, или в момента да сте в други, а пък да го мислите този човек, той да ви мисли вас. Лудница е, хора, казвам ви. Лудница. Третата карта, която изпадна, е девятката на пентаклите. Този човек в момента, за да потуши този огън, който вилнее в него, просто се опитва да се зарови в материалното, в това да изкарва пари, да работи, мисълта му да я пренасочва, защото той прегаря. Той прегаря обсебене. Дали ви е видял някъде, дали в социалните мрежи ви следи, дали просто иска да ви каже нещо, някаква комуникация, не знам, при всеки ще е много различно и съм сигурна, че тук ще се проиграе за доста хора от вас. Няма да е за един-двама души. Тук има повече хора, които са в такава ситуация в момента. Много силна енергия. Усещам. Но ще го оставя така, защото е много специфично и не искам да нарушавам тази емоционалност, която усещам тук. И не искам да я разпокъсвам. Нека тези от вас, до които стигне това съобщение много силно и усетите, че имате да получавате отговори и искате да видите продължение лично за вас, пишете ми за лична консултация и ще видим вашата лична история с вашите данни, с вашия път.
Защото тук, дори в момента да си мислите някой от вас, че няма път или нещо е приключено, или че няма как да се случи, повярвайте, енергията сочи на друга посока. И тук при някой от вас ще има много сериозни големи обрати. Ще има промяна. Ще има промяна в любовен план.